Параклисът, в който се носи това песнопение, е в местността Гергьовица над Велинград. Той е белязан от драматични обрати. Разрушаване от османските орди, възстановяване и пак е заличаван. Но от пепелищата, под които остава през 1666 година, го изравя в съня си една възрастна жена от село Каменица. Сънува, че през нощта идва човек, Свети Георги, и е казал: на теб се пада да откриеш манастирчето Свети Георги. Тя не знае кой, просто глас е сънувала, че й казва: нали, идете горе, ще намерите нещо. И това е. През 1666 година турските орди приоритетно заличават всички християнски храмове в Чепинското корито. Летописите са запазили сведения за унищожени 218 църкви и 33 манастира от Костенец до Станимъка. За да бъде пълно унижението, османците карат местното християнско население само да руши храмовете си. Тук при самото похмеданчване на християните в 1666 година всичко е било разрушено. Поради тук е дори в нашата църква е намерена требника, един кожен требник на поп Методий Драгинов, който на ръкопис е написал на крайните страници. В тази кондика се пише: от Стани Мъка, Асеновград, до Костенец, много, 28 манастири, колко паракли са вече, над 200. Всичко било на... И самите християни са ги карали да ги разрушават насилство. Не друго версия. Поробван, унижаван, освобождаван и пак изпадал в беда, българинът винаги е имал нужда от сакрална защита. Затова и голяма част от селищата в тази страна са оградени от храмове. Тяхна е функцията да осигуряват протекция. Светите места са необходими на конкретната общност. Тези свети места, ако забелязвате, заобикалят съответно селищата. Те са онзи кръг, онзи пръстен от свети места, от очертания, които съхраняват, пазят селищата. Това е една древна практика, която е съществувала от стари времена. И тя се препотвърждава и преоткрива отново и отново от дадената общност. Във Велинградско някога хората не си лягали просто да поспят. Под клепачите им се раждали легенди и се разкривали истински истории. Такива, след които се издигал храм. Този регион, определено просънуването е нещо важно за откриването на стари църквища, които носят сакралността, т.е. носят функциите на това свещено пространство, което трябва отново да се социализира и да се ползва за такива цели. Защото знаем, че за да се построи храм, за да се издигне параклис, това в никакъв случай не става на случайно място. Връх Гергьовица остава просто част от гората над Велинград до онзи паметен миг, в който в съня на баба Янка Пантева Свети Георги препуска с коня си. Днес заведението разказват нейни близки, духовници и изследователи. До тях по различен път достига пророчеството, което завладява жената през 1926 година. Някои вярват във видения, други просто ги регистрират. Божана Калпазанова е женена за внука на баба Янка. Тя е дълбоко вярваща.
аз вярвам Господ. И Свети Георги, ние имаме снимка, така, иконка за Свети Георги. И мъжът ми беше Георги и винаги на Свети Георги не сме. Курбанче сме си кладе, докато беше жив той. Аз и вярвам в Господ. Сега може на вас най-так, мен и сина. А това е баба. Внучката на Яна Пантева, Мария, е далеч от религиозната настройка на баба си. Тя е на моята баба, майка. Баба Янка има две дъщери. Едната и дъщеря е моя баба, на татко мама, майка ми. А другата живееше в Каменица, в циганския квартал. Ние в къщата живеехме 1, 2, 3 трима братя, и мама, и татко, и баба Янка. Тя беше вярваща и моята баба дъщеря й. И тя беше много вярваща. А вие? Аз не. Никога не съм вярвала, нали, Господ. Вярвам, че има някаква сила. Баба Янка до края на живота си обслужва параклиса на връх Гергьовица. Така нейният разказ достига и до отец Антон. Тя няколко пъти е сънувала, че тук трябва да се дойде, да се купае, да се намерят основите на стар храм. И се отлагала един път, втори път, трети път. И накрая събрала кураж. Помолила и съпруга си, и други хора. Копали, но няма ли успех? И после вече са включили повече хора, когато взели да губят кураж, че няма да намерят никаква основа. Най-накрая намерили основите и върху старите основи на храма съградили стария храм. Разказват, че под параклиса тече лековита вода. В спомените на този 85 годишен зидар вече фигурира и коня на Свети Георги. В съня на Янка Пантева животното пие именно от тази вода. Днес на мястото са построени две чешми. И двете с лечебен заряд. Някъде към 27-28 година някаква си бабичка е сънувала, че тук се явил Свети Георги с кон, който имал и някъде си чешма тук, не? И кона пиел вода и казал, че тук има съкровище, трябва да се изкопа. Сюжетът е един и същ, но както е характерно за едно народно препредаване, всеки разказ има своите отклонения и допълнителна украса. Всичко, което говорим, е разказ от хората, който се предава в общността. Да ви кажа, в първите ми разкази, които са ми давали, включително и от нейните поколения, бяха много семпли. Тия детайли от трима владици и така нататък са по-късни. Вкарват детайл, добиват достоверност. Фолклора е анонимен по принцип и той съответно е вариативен. Той винаги има някакви вариации. В спомените на тази велинградска атеистка Свети Георги не фигурира. Поне не помни да го е имало в разказа на баба й. За нея видението е включвало само глас. Все пак разказът връща в една ранна детска възраст и е възможно някои елементи да са избледнели. Аз бех малка, малки деца бяхме. Тя ни е разправила.
че като е била по-млада, е сънувала, че некои казва да отиде на Баира, където е църквата, и да разкопаят. Тя отишла при кмета и е казала, кмета се е шегувал. Рекал, няма такова нещо. Обаче баба Янка пак е сънувала. И отишла и казала, бе, кмета, да един човек, да идем па да видим. Отишли са, купала човека и скарал делва с пари, с жълтици. И вече, какво са направили с тези жълтици, тя не знае. Втори път сънувала, пак същия сън. Отива в кметството и вече кмета знае, че има пари. Пратил двама-трима души бързо да изкопали. Изкопали се и пак са намерили делва с жълтици. След известно време пак сънувала. И този път е сънувала, че вътре ще има корона. И на короната има надпис. И с тези жълтици да се направи параклис и да се кръсти на името, изписано на короната. Отишли са, изкопали, намерили са и действително имало корона и се разчели Свети Георги. Дълго време Божана Кълпазанова живее с една от дъщерите на баба Янка. От нея тя знае за видението. Смята, че всичко е важно при изграждането на един образ. Затова връща към историята на жената, просънувала храма. Баба Янка е от Разлог, от Парапуновите, от Тане. А иначе по мъжа е Пандева. Мъжа е Панде, Пандев. И кога са ги гонили от това? Турците от Македонията. И тя е мала три деца. Баба, още една дъщеря, бабаката и син, малко момченце. И през време на това, на бягството, и са го изгубили детето, момчето. Са останали само момиченца. И са дошли тука, в този дом. Тук е било плевна. Нашата къща е била плевна. На дедото, на баба Венка, значи, мъжа й. Именно от разказа на баба Ленка, Божана Кълпазанова формира своята история. Била много тежко болна, по дъщеря й. Много болна. Е в една стая с децата е била. И сънува, така ми казала, баба ми е казала, сега да лъжа не мога, че през нощта идва човек, Свети Георги, и е казал, на теб се пада да откриеш манастирчето Свети Георги. Па тя му отговорила, аз не мога да ида, аз съм много болна. Той си отишъл. Сутринта става и казва на баба, Ленко, така и така, идва Свети Георги, че трябва да открие манастирче. Тя се пресмила, рева, ти си щурава. Минава се, пак идва, втори път идва, пак казва, тя още е много болна. И на третия път, как е отишла и що, не знам, отива там на манастирчето и се порекопават, е така, кръст. Кръст. Как се е пребрала, не знам. И пак разказва на баба, Ленко, тая нощ идва Свети Георги. Идва Свети Георги. С него одих там и направих и кръст местото, де трябва да се направи манастирчето. Тя и не вярва на приятелки, много такива, дето вярват в това. И отишли и рекле, па чека да повярваме и да идем да видим. Отишли и гледат, верно, сложено кръст. Просънуването е един прастар мотив. Заложен е в Светото писание като вариант за докосване до сакралното. Изследователите на древността намират и по-стари препратки.
В Библията е много известен този епизод, в който е просънувана стълбата към небето, святото място на Свети Яков. И оттам фактически тръгва вярата, че един от знаците, който може да бъде използван, това е просънуването. Просънуването от тези, които са определени от Бога. Яков сънува пророческия сън на път за Месопотамия. Възглавница му е камък, който в последствие става основополагащ за Божия храм. Ето как в Библията е описан този момент. И на сън той видя. Ето стълба, изправена на земята, с връх, достигащ до небето, а Божии ангели се качваха и слизаха по нея. Отгоре на нея стоеше Господ и говореше. Аз съм Господ Бог на баща ти Авраам и Бог на Исаак. Земята, на която лежиш, ще я предам на тебе и на потомството ти. Аз съм с тебе, ще те запазя навсякъде, където и да отидеш. Отново ще те върна в тази страна. Няма да те изоставя, докато не изпълня това, което съм ти обещал. Яков се събуди от съня си и рече: Наистина Господ е на това място, а аз не съм знаел. Това не е нищо друго, освен Божий дом, това са небесни врата. Сутринта Яков стана, взе камъка, който си беше сложил за възглавница, изправи го като паметник и изля масло върху него. Просънуваната история за Гергьовица не е единствената в района на Велинград. Българското археологическо дружество споменава в изданието си за 1926-27 година и за други подобни случаи. Там, където е бележката за каменица, малко по-надолу, е отбелязано малко по-встрани на Илин връх. Илин връх е една местност, която е също така в околностите на Велинград. За тази местност също има просънувана история. Там се съобщава, че е намерена монетна находка от антични монети, както и монети от Второто българско царство. Такива просънувани истории във Велинград се съобщава, че има поне три такива случая. Разказите за пророческия сън на Яна Пантева продължават с последвалите импровизирани разкопки. По онова време се откриват безценни реликви и ценни артефакти. Вече се разчуло, че баба Янка открила, че има манастирче, казвало се Свети Георги, и се разчуло тук по каменица, тук на трите села, насекъде. И почва да копаят, за да копат, да видят. И сега баба не ми каза, много пари, вика, имаше, не знам, ама дойда, вика, някакви хора, всичко взима, пребра, а свекъра е бил около 3-4 годинки. И там, дето окопано, се връща. Там да се играе, то копа и намират малко гърненце с пари. Тия пари, баба така каза, са ги дали тук на общината. И с тия пари са отменени и с помощи от кой вярва вече. И там е построено малкото манастирче. Там са го направили. И баба Янка, докато е била жива, е седела там. Част от находките отиват в Пловдив. Соня Семерджиева ги е изследвала внимателно и ги е систематизирала. В старите документи тя открива, че основната заслуга за спасяването им е на Борис Дякович, човек с особен усет към наследството. Късмет е, че по това време директор на музея и библиотеката е Борис Дякович, един човек, който е получил изключително добро образование в чужбина. Той има специално отношение към археологията. По онова време Българският археологически институт системно публикува данни за находки. Едно от известията е именно за откритото след виденията на Яна Пантева.
Там срещаме едно известие от Никола Мушмов, който говори за новооткрити старини и колективна монетна находка при село Каменица, местността Гергевица, където са открити в глинен съд 300 сребърни монети венециански от 13-14 век, матапани, както и предмети, старини открити в съседен гроб, като изброява кои са тези предмети. Единайсет предмета представляват изключителен интерес за изследователите. Датират ги към 13-14 век. Намерени са в гроб, в който се предполага, че е положена знатна дама. В единия гроб са открити гробни дарове. Това са женски накити. Изключително красиви диадема, която е изработена от сребро с позлатяване и с скъпоценни камъни. Изключително красив венец, изработен от 10 касети, който прилича действително на цветен венец. Една диадема или прочелник, каквито са се носили по времето на Второто българско царство и ние познаваме много добре от ктиторските портрети в църквите от това време, 13-14 век. Три сребърни гривни от усукана облател, завършващи с сплескани краища с грануация. 4 наушници, тежки наушници, които са характерни точно за този период. Предполага се, че това е гроб на млада жена, която е свързана по някакъв начин с ктиторското семейство, иначе няма обяснение как е погребана в близост до алтара на църквата в манастира. Според разказите на местните, никой не е посмял да посегне на ценностите, открити в основите на средновековния манастир. Всичко било предадено на секретар Бирника. Самата баба Янка Пантева, споменават в спомените си по-късно и хора от местното население, че тя казва, никой не посегна да граби от намереното съкровище, тъй като идеята била тук да бъде построен Параклис, т.е. нов храм на Свети Георги. Беглите проучвания подсказват, че на върха е имало многофункционална култова сграда. Каква точно би могло да се разкрие след обстойни проучвания? Имало е култова сграда, имало е храм. Предполага се, че може би е бил по-голям комплекс, но не са правени по-голями разкопки да се уточнат нещата. Има намерени някакъв утвар, но си е било комплекс явно, защото гробове е имало с погребения и е функционирало. Но тези години, когато се е разрушило, от тогава вече 1666 до 27 година, 927, всичко било запустяло, обрасло. То се натрупвало мило в годините и се заличавало всичко. Не се изключва вероятността стария манастир да е бил изграден върху място, което и населението живяло още по-отдавна, възприемало като сакрално. Бесите са тези, които през 395 година приемат християнството по нашите земи. В този смисъл те построяват първите храмове и вероятно те са строителите на един друг Свети Георги. Това е източния връх на връх Острец, където мраморните орнаменти с обозначените стари християнски символи, рибата да речеме, подсказват, че това е един ранен храм. Визията за манастирче е леко объркваща за съвременния българин. Някога в тази представа не се е включвала на всяка цена мащабна сграда с прилежащите й постройки. Когато се коментира параклисче, те имат предвид една дървена конструкция,
малка, което е като иконостас, както ние го наричаме. С едно прозорче, отваря се, вътре има икона и така нататък. Може това да носи названието параклисче. Когато е манастирче, това означава това, което ние слагаме като обозначение на една малка постройка извън града. Те го наричат манастирче. Това е названието, което общността използва, а тя няма нищо общо с манастира, с множеството сгради в него, с оградите. По различни белези са открити повечето параклиси в околността. Някои са посочени от светеца. Други загатват, че ги е имало, като оставят на повърхността част от основите си. Много от нещата сме ги открили така по стари основи. Всички параклиси, които сме ги възстановили в Чепинското корито, тук в нашите предели на Енорият, са на стари църкви, които са съществували. И като са... То се виждат някъде, руините се показват. Тук Св. Николай ми параклис наблизо. Така старите руини се виждаха и разкопахме и направихме параклис пак. Да съществува, да напомня на хората, че има светилище. И хората са тачили тези неща, живели с това ежедневие и се боговезли. Просънуването е единият от вариантите да се стигне до храма. За някои свещени места просто се знае, че ги има. Народната памет ги бележи с камъни, дървета или просто ги пази. Просънуването. То е вариант на доказване на светостта. Другия вариант е, то се знае от тази общност, че тук има параклис. Няма нужда от просънуване. То се знае. В този смисъл. Или другия вариант, тя се обявява, че е там. Това са потребности. Потребности, които са свързани с едната или с другата общност. Любопитното е в случая, че тук християнската общност е сравнително дълго време, през целия период на Османското владичество е запазена и в същото това време би трябвало паметта при нея да бъде с постоянна величина, с постоянно значение. В случая е много любопитно, че тя преоткрива определени свети места. Друга е ситуацията, примерно в Чепино, където освобождението заварва почти изцяло населено това място с българи мюсюлмани. И всъщност те предават паметта за определени свети места. Един сън е изключително субективно изживяване. Такива са схващанията на учени, които изследват тази материя. Никой не приема за абсолютно чуждото изживяване, но и не го отхвърля категорично. Сега, хората поначало видението ги приемат така, как да ти кажа, чисто и просто, че има такова нещо, съществува. Така, българина вярва в сънищата, защото не всички сънища са, да кажем, стават реалност, но има сънища, които стават реалност. Със слизането на партизаните от Балкана, вярата е подложена на нови изпитания. Вълко Добрев е бил свидетел на събитията от онова време. В спомените му са останали издевателства, за които хората са мислили, че са забравени в предишния век. След 9 септември знаем всички, че рязко се промени историята на нашата държава. Дойдоа и почна да го зарастурва, стреля по иконите и някъде към 98 година беше сруен до основи. –
На събитията след 9 септември Мария Дункова отдава апатичното си отношение към християнските ценности. В съзнанието й още кънти забраната да влиза в храм. Гледай сега, но да усещаме. Пех църковния хор. Гимназията една сутрин. И каменица всички настрой. И директорката каза, ако разбера, че некой оди в църквата, ще го изключа. Оди в църквата, да. Във Велинградския храм Света Троица се пазят две изключително ценни икони. Съдбата им е пряко свързана с тази на параклиса Свети Георги. И конкретно с периода между първото му възстановяване и поредното поругаване през 1945 година. Тогава двама напористи ремсисти чупят прозорците и тестват точността на оръжията си. Ами ги сложим. Тук сме на църковния. Това са част от иконите, които притежаваме. Някои са изчезнали. Още тогава при разрушението някои са запазени, тези са в този вид, защото така са прибрани последно от параклиса, когато вече 45-та година, 46-та се е получило този вандализъм. Тогава ремсисти, такива млади комсомолци, това е било началото преди 50-та година още, 48-та година. Тогава са рушели църкви, затваряли се църкви и манастири. И параклис е бил подложен така и те са ходили там и то се вижда тук и стрелите по иконите. С пистолети са стреляли късо нарезно оръжие. Имали са тогава, всички активисти са притежавали оръжие. Мигновено из Велинград се разнася славата на двамата млади комунисти. Те са нагребена на информационния поток. Партията им обещава динамична кариера. До мига, в който съдбата подсказва, че не са подбрали правилните мишени. Хората са ясни. Съдбата също им е ясно. Те са отишли по много жесток начин. Загинали са. Просто един е при катастрофа, а другия имал е бомба в себе си и се самовзривил, като искал да е нещо да прави с нея. И това в много скоро време след този случай. Тези истории са из цялото Чепинско корито, сега ги е потресла всички. Тези, които са посегнали, са се отишли. Те са били младежи. Фамилиите им са били ясни, имената. Двете икони, по които ремсистите пробват точността си, имат интересна история. Те са рисувани от художника, творил в храма Свети Александър Невски в София. Тези икони са рисувани 36-37 година от Джемджиев. Те са много интересни автори, те са иконописвали храма. Той е рисувал дори Александър Невски в тия години, по-ранните години, авторът. И когато дошъл да изписва храма, 36-37 година са му поръчали да направи икони за параклиса. И тези икони са от тогава. Сериозната наука не се е докосвала до руините под храма. Първите и единствени археолози са местните хора от Каменица, които копаят и стигат до част от находките. Изследователите са убедени, че кирките и лопатите им са извадили много ценности, но са нанесли и достатъчно поражения. Нищо не знаем какво има. Така зверски е разкопано от хората, които са от общността на Каменица. Те са отишли на това място, разкопали са, открили са определени артефакти. След това е построен параклис. В днешно време не се спазват никакви правила за защита на памет на културата. Представете си 25-та година какво е било. 27-ма фактически вече се строи. След което идва
промяната след 9 септември. Стига се до там, че се стреля през прозорците в иконите. Религията е опиум за народа. Съответно, до такава степен е падението голямо, че накрая остатъците от този параклис се използват за склад за строителни материали. И нищо не остава. След което отново се разкопава всичко и отново се построява това вече 92-а година насам. Е, може ли да си представите след трикратно разкопаване, строене и разкопаване, какви остатъци ще се търсят? Някъде до олтара е открит гроба на свещеник, за когото се предполага, че е бил с висок сан. До него са заровени впечатляващи дарове и накити. Това са един сребърен таз, позлатен. Чаша таз, която е олтарен предмет, предназначен за литургични действия, за светена вода. На дъното в медальона са изобразени 4 грифона в емайл. Знаем, че според църковната символика грифонът е един персонаж, който е включван в църковната дърворезба и той има охранителни функции, както изобщо в църковната символика от това време. Изключително ценна керамична плочка е открита в един от гробовете. Тя е преведена наскоро. Остава обаче да бъде правилно разтълкувана. Текстът на керамичната плочка е в името на Отца и Сина и Светаго Духа. Изпращам ти ерумонах Сисони, ерумонах Куман, Сисони и Брано Монаси. От мен имаш прошка, но ще реши патриаршеския съд. И вече говорим за края на 14 век. Патриаршеският съд ще каже какво е трябвало да каже това и защо, каква е практиката да се вкара това парче тухла с този надпис като гробен инвентар. Това за момента можем само да гадаем и да предполагаме. Тримата монаси, за които се споменава в керамичната плочка, не пропускат да се явят на Яна Пантева. Те идват на коне, благославят параклиса и изчезват обратно в пространството. Всичко става много бързо, но в съзнанието на жената е толкова реално, колкото и сънят разгадал мястото на манастирчето. Впоследствие тя сравнява ръста им от видението с костите, намерени край олтара и остава с убеждението за пълно съвпадение. Една друга случка, свързана с този параклис, разказва внучката и Мария. Един път дойде баба Янка, радостна, радостна много. Ей, дечица, елата! А па ние бехме в двора много деца, по 3-6. И вика да ви кажа, днес на посещение горе, параклиса дойде нашето царче. Дойдоха двама мъже с коне. И единия скочи от коня, дойде и на колене ми целуна ръка. И като влеза вътре, другия ме тупна и ми казва, бабо, това е нашия цар, нашето царче. Виж колко е възпитан. Влезали са, разгледали са, оставили са пари и си са отишли. Това ни разказа. Двама майстори градят храма Свети Георги в новия му вид. Единият – българин християнин, другият – българин мохамеданин.
85-годишният бай Вълко и 10-ти години по-младият Мустафа пренасят огромни каменни блокове и започват градежа. Майстор съм аз и още един, казва се Ясен Налбантов от село Драгиново, Момеданина. Прекръстен е Асен, иначе е Мустафа. Местността е трудна за провозване на камъните. Тия камъни, които ги виждате тук, са от мрамор и гранит и бяха в голямо разстояние. Имаше един каменар, той ги чукаше с клинове, разцепили и построихме постройката с камъни. С един мой колега и общи работници дойдоха, разчистяха терена, хванахме отново и това основния камък го турехме 1992 година и в края на 1995 година го направихме, построихме го. И 1996 година почна да действа всяка година, да има тук на 6 май празненство, курбани. Последното възстановяване на Свети Георги не е направено произволно. Стари снимки подсказват на отец Антон как е изглеждал изградения в началото на миналия век храм. Новият следва плътно старата архитектура. Имаме снимки на стария параклис и по стария параклис направихме новия параклис. Аз помня и руините, те бяха останали малки руини. Една апсида беше останала. И докато взехме да го възстановяваме на същите основи. За този човек да строиш храм е нещо много по-различно от стандартното зидане. Възприема тази работа като извисяване на духа. Храм да строиш е чисто и просто така удоволствие. Имаш духовна сила да направиш параклес, да го ползват хората, да идват, да се веселят, да запалят свещичка, да се помолят на Господ. И това чувстваш като нещо улюдотворение, разбираш, че си направил параклес. Това е първият параклес, който съм направил. Аз съм направил още два параклеса. Сега съм на 85 години, навършени. Тук през годините идват болни, които с последна надежда се обръщат към светеца за помощ. Някои направо са повикани от него. Помнят се немалко случаи на изцелени. Имало случаи, дори тук жени, които вече не са между живите, са разказали в църквата. Имахме една баба Марийка Самърджива. Тук са довели дете. Няма, не е можело да говори. То доста така години вече е било. Когато са преспали тук с молитва, на другия ден детето проговорил. Това се разнесло из цяло. Това било онези години, преди 45. Тя мълвата по-бързо от светлината се движила тогава за такива чудеса. Рядко са ставали, но са ставали. После пак е имало хора, които си идвали за изцеление. Идвали са хора, които да благодарят. И аз съм бил свидетел. Децата им получили изцеление, идвали са тук, молили са. Носят на празника, искат дарение да направят. По принцип, тъй курбаните не са християнско нещо, но са останали от едно време. Много хора са излекувани с вяра. Баба Божана помни десетки случаи. Някои са се развили пред очите й. Имало е много, не малко, много хора са се излекували. Аз пресен случай, може да ви кажа, аз работех с отец Антон 91 до 96 година. Съм работила с него и точно на Свети Георги. Дойда две момчета и едно момиче. И сънува тя, че ако дойдат, има някъде Велин град, а те не са чували за тук града, не са чували. Трябва да иде в почивна станция и там всеки ден да излиза на манастирчето, да се мие, да пие водата и да се излекува. И почват да търсят.
им дават карта, майката и момчето. Сина идва тук на тръзващи съселени. Седат вече 20 дена, има подобрение, втори път, и момчето се излекувало. Излекувало се, а тя се обещала, жената. Излекували ли се, ще дам курбан за Свети Георги. Етнолога Георги Куманов също се докосва до мистиката на околните хълмове. Търсейки определен знак, той открива, че е стъпил върху него. Най-интересните ситуации, които преживях, бяха свързани с просънуването на недалеч от Велинград, на светото място Свети Илия. Тръгвайки с идеята да бъде възстановен Параклис на това място, с един от инициаторите отидохме там, заедно с колегата археолог, и така нататък търсихме знак. Знака, който според преданието беше разказан. А той е за един разклонен бор. И почнахме да се оглеждаме. Това дърво, другото дърво. По стечение на обстоятелствата инициатора беше доктор на науките, на лесовъдските науки. Така че той имаше представа веднага това дърво на колко години и казва, а от това не може да бъде. Просънуването е 1925 година. В следващия момент и това не може да бъде, и това не може да бъде. И изведнъж се осъзнаваме, че ние сме стъпили върху едно паднало огромно дърво. А то е точно такова разклонено, както е описано в просънуването. И там фактически те са открили различни следи от строеж, от така както казват, нали, параклиси, църкви. И съответно там са извършвали обредите дълги десетилетия наред. По-късно се построи на малко по-видно място от към града, параклиса Свети Илия над Каменица, но така или иначе този епизод се е запечатал в моята представа. Затова как може след близо 75 години ние да открием отново това място на основата на белега, който е бил просънуван от жената? Далеч от мисълта за чудесата на Гергьовица е Мария Дункова. Тя помни как, докато баба й се грижила за параклиса, няколко пъти ходила при нея, но без особено желание. Накрая Яна Пантева я изгонила. Докато беше жива, тя ходеше там и се занимаваше с параклиса. И ние бехме деца, дъщеря и моята баба. Ни водеше често нагоре, ама аз много-много не обичах да влизам вътре, защото когато говориха, не е истина. Например, срещу Свети Георги вече отидох, няма как. И мама, и татко, всички отидохме горе. И по едно време викат, виж, какво да видя, нищо не виждам. Другите виждали нещо. По едно време чуй сега как броят жълтиците. Ми нищо не чувам. И като се прибрахме, и баба казва на мама, никога няма да вода твоята щерка там. Тя неверни и тума. Виденията не са за всички. Те спохождат само избрани. Останалите сънуват битовизми, които дори не се стремят да разтълкуват. Има много истории, много случаи в църковната история, въобще в нашия живот. Имат хора видения, някои получават откровения, други получават изцерени. Всеки може да сънува, но видението е на отделно харизматично лице. Не всеки може да има видение. Съня е едно, а видението е друго. Ти си в съзнание, ти виждаш нещата.
Събужда си и ги виждаш нещата, те са пред теб. Всички искаме да видим чудо, но то не става с всичките. Господ правиш чудо с всичките. Света нямаше да има край да се огажда на всеки. Отделни люди. Може би са избрани, може би тяхният начин на живот е подсказало, че тези хора трябва да бележат нещо. Те цялата история на църквата, хората са били с богобоязън. И светиите, и мъчениците, дори светите апостоли са имали нагласа, вътрешна духовна нагласа, да изповядат онова, което са видели, което са научили, което им е било препредадено. Свидетелски разказ подсказва, че и жената от Каменица не е сънувала просто ей така. Ми вярваща. Не може без да вярваш, да ти са пресани. Изследванията на Георги Куманов го отвеждат до логиката на сънуваните истини. Според него, хората получават видение в тежки моменти. Тогава, когато се нуждаят силно от защита. В някои критични за духа моменти на нашия народ, се е случвало така, че хората намирали опора чрез откриването на тези свети места. Това е единият възможен прочит на събитията. И наистина в трите от селищата, станали по-късно квартали на Велинград, са просънувани свети места. Тук, в Каменица, е просънувано свети Илия и съответно свети Георги. Казвам в трите селища, защото в средното, да речеме, може също да припознава свети Георги като свое място. А в Чепино се просънува свети Спас. В този смисъл съвпадението, близостта на събитията могат да бъдат и като последователност на едната общност, следвана от другата, а също така и в тази форма, която ние коментирахме, като възможност да се компенсира кризата, която настъпва, примерно след Първата световна война и съответно голямата катастрофа, свързана с националния идеал. Хората бързо забравят. Лошото не искат да го помнят. Доброто бързо приемат за даденост. Този сюжет е залегнал и в Светото писание. Исус Христос вика, излекувал 10, покажи, само един се върнал да благодари. И той му станал мъж, каза, къде се вика 9-те? Значи човек в този живот трябва да прощава и да благодари. Това са основните неща. Основната работа. Но ги забравяме, не благодариме. Турските и ремсийските изтъпления не приключват тежките моменти за храмовете в района. И днес на параклисите гледат като на депа за строителни материали. Ограбват ги. Сега, например, сме свалили камбаната, защото ще откраднат. Не смеем да я сложим, имаме хубава камбана. Преди я слагахме по празниците, но гледаме да я пребереме, защото много църкви, дори се качиха тук на една от църквите, свалиха медния покрив. А други пък, на Юндолем един параклис на Света Петка. Там открадоха камбаната, свещниците. Ограбват ги, разбиват ги. Дори една сутрин усъмнахме, нямаше керамидите на параклиса. Някой решил, че му трябват. Открадах 450 керамиди тук на свалия ги. Както видите, ламперията е свена на квасаната квас. След това туряме други керамиди. Основният параклес е с други керамиди, то се с други керамиди.
Богословите се опитват да стигнат до причината, поради която някога хората са били по-близо до виденията. Търсят ги в бита, във вярата и в настройката на хората. Водили се такъв живот, информацията не е била много. Сега ме толкова информация получаваме около нас, че се събужда с проблемите на другите в цял свят. Тогава са живели техния живот. Часовник не са носили, телефон са нямали, радио почти не са слушали и всеки се е следвал нещата в ежедневието. Имали са работа хората. Ходали са на църква, гледали са традицията, гледали са семейството, бита си са гледали. Значи човек, когато живее с молитва, с отношение към Бога, към празниците, по друг начин му минава ден. Всеки живее с мисията си. Едни сънуват и посочват къде е имало храм. Други градят върху старите основи. Аз нисъм сънувал такива неща, защото, нали, аз съм вярваш. Баща ми бил вярваш, майка ми, брат ми, сестра ми. И аз обаче не съм сънувал такова чудо. Само стори. Философите определят вярата като най-субективното човешко усещане. Тя или съществува, или не. За невярващите усещанията на другите са абсурдни. Докато в един момент от нищото изникне храм –